Ще ядеш ли? Да. Искаш ли като се найдеш да дойдеш към Криса? Към Криса и какво ще правим? Ще правим тройка. Сигурно те питам. Нищо! Назовете. Ще си говорим и така подобни. Кой е по-голям? Става ли? Какво ще Те, най-сетния Манкасарко дойде така при нас. След свивания разговор, да му туря, едвам го навих да излезне това идиот. Аз ще го правя него, на много година ще го напия, който ще кажа, ще го нахраня едно хубаво. И така подобня, не сега ще го кажа. Его Мангасаркото, вижте колко е красив. Кажи нещо на шумарчетата. Привет. Кажи на турски, нали учиш турски, а? Мархаба. Махрава, да. Ще го правим туришенето. Май ще смея реагират от християни на мюсулмани. Не.